Намирам се зад кулисите на най-дълго играния мюзикъл в света, Фантом в операта. Днес ще ви разкажа за онези тихи, невидими специалисти, без които шоуто няма да е това, което е, а именно гримьорите. Елате да ви покажа специалните ефекти, които правят върху лицата на актьорите, особено върху лицето на Надим, звездата, който играе Фантом в операта. Нека да погледнем тук какво се случва. Елате. Колко дълго ви трябваше, докато създадете протезата на Фантом? It's an hour and 30 minutes. Направих го за час и половина. Мога и по-бързо да го направя. Създавала съм такъв тип грим по-бързо. Трябва да създаваме такива неща бързо, когато е нужно. Но всъщност е красив момент за Фантома да седи на стола, да се приготви и да влезе в ролята си, докато го гримирам и да се успокои. Говорим си много добре, докато го гримирам, и тогава отнема повече време. Ето тук вътре има скрити магнити. В самата маска също има магнити и ето, тя застава така. Хитро, нали? Имаме и два микрофона. Този е основният, а това е резервният. В случай, че нещо стане, имаме резерва. План Б. Случвало ли се да има проблем досега? Не, слава богу, не. След като свърши с това, слагам перуката. И перука имам също. Нейният персонаж е много силен на сцената и ние трябва да направим грим, който да отговаря на образа й. Силен, рефлектиращ, много изразителен грим. Накрая слагаме и ярко червено червило, а очите й са доста големи. Опишете вашият персонаж. Какво е характерно за него? Карлота е оперната дива в представлението. Образът й силно се откорява. Тя е много претенциозна, капризна е и всички се въртят около нея. Направо е нещо като шеф. Просто е звездата на операта. И с развитие на действието, нейната героиня също се променя. Тя се чувства застрашена от Кристин и... Няма да ви кажа повече, защото иначе... Сега приготвят косата ми за перуките, така че като се слага перуката, да може да се закачи отгоре. Колко перуки имам? 3. Имам 3 различни перуки по време на шоуто. Карлота има много костюми, както може да видите на щендера. Колко минути имате за смяна? Зависи от действието, но понякога имаме няколко много бързи смени, които се случват на самата сцена. Има едно преобличане, което става за около 30 секунди. Само отивам и веднага 5 човека започват да работят върху мен, аз стоя само като кукла. Сменят перуката ми, сменят костюма. И това се случва отстрани на сцената между две действия. Луна, ела! Това е моята гардеробиерка. Покажи на господина роклята за бързата смяна. Ето, тази вдясно е. Така че те сменят роклята и перуката ми едновременно. Аз играя тази роля от много години. Правила съм я и в Уест Енд, както и в тази продукция. Мисля, че точно тази конкретна продукция е малко по-различна. Но през всички тези години аз съм развивала образа й. Тя е доста интересна, многопластова, уязвима е, буйна, има много неща в нея. Интерпретацията на двамата режисьори също доста допринася, така че да, аз съм голяма късметлийка да мога да работя в тази роля, а костюмите, перуките, грима, те са от огромна помощ на сцената, за да се получи цялостният образ.
А как се чувствате по време на турне? Съвсем различно от това да сме в града. С екипа ставаме повече като семейство, тъй като прекарваме много време заедно. За мен е голямо предизвикателство, тъй като сме на турне повече от 2 месеца и съм далеч от децата ми и това е най-дългият период, в който сме били разделени. Трудно е. Но също така е прекрасно да пътуваш, да бъдеш в нови държави, да срещаш други хора и напълно различни култури и да представим това шоу в далечния изток е изключителен опит. Особено в Саудитска Арабия. Това е много ново и исторически момент, защото за първи път шоуто е на това място и за това се чувствам привилегирована да съм част от това. Ето ги актьорите, абсолютно преобразени. Това е първият ви костюм? Да, първият е. Изглеждате невероятно. Да, много е красиво, нали? You sing amazing. Пеете много добре. Изглеждате прекрасно. Шоуто е чудесно. О, благодаря. Перфектната комбинация, нали?